Πράλεσε σε τη Λία ή σε τη Πέταρ ή σε τη Ράντια ο Νέα Νομέστο. Να πούτ. Είσαι ρασγοβαράλε. Πόσο εσύ φορέτ δα σε όδιο. Πόσο εσύ τη Ράντια ποπούτ όδιο σε. Ποπούτ σε όδιο. Άμα σρετνάω εδνόγα τσοβέκα νόσε ο ρουτσίκ να οράτσι. И добър дан, бречичко, добър дан. Кай, куде ке носиш овай ручък? И па имам едно нивче, сиромачо, и съм, ама вика орачи да га изорят. Пак и носи ручък. А ми сме путници и люди. Дали имаш от ручъкът да ни дадеш да поедемо, да ручамо? Рекнал, тя га носи на орачи. Кой си ти? И аз съм рекнал, сте ти рандял. Добро рекнал. Ти си голем вадодушник. Кад настане човек на заман, ти му извадиш душу. Он си човекът поминал. Е, те ти га си ти Илия иде. Добър дан, бе, приятели, добър дан. Дали ки ни дадеш ручек да поруча обре, ми сме путници люди, гладни. И он рекнал, я понесо овай ручък на орачи. Кой си ти? Рекнал, я съм си ти Илия. А, рекнал, ти си голем дюрунтеджия. Защо? Моето парченце, като сега посею, и много имание народ, що има на тия, като зрее, и моето зрее. Добро, рекнал, че ми е тако, я ке сдам еден облак, като зажари, да го отепа. Ано, ма, чуя и Свети Петър и шел. Свети Петър рекнал, добър дан, приятели, добър дан. Кой човек си ти? Я съм рекнал Свети Петър. А, рекнал, ти си много добър човек. Защо? Е, я вика орачи, то е моето парченце да га изворят, а некои много имани имат, като узрее то имани, ниното, и моето парченце узрее так. Добро. Пошел си. А Свети Илия и се сбрали на едно место. И един я викал, тебе що ти рече, тебе що ти рече, викали, отпрашували се. Рекнал, я съм рекнал, Свети Рангел, мене не ми даде ручък. Я съм Свети Илия, не ми даде. А на Свети Петъра му дал да руча, бил добър човек. Ручал и се прашували, добро рекнал. Свети Илия рекнал, я ќе сдам, рекнал, едно облак, така зажрее, ка зазрее парченцето, да го утепа облакът. Чуя се ти, Петър. Слушай, чичко, или да збереш аргати да го жнееш, у стог да туриш. Он го послушава, жне ялга.